дошъл. Това е пътешествие обратно до центъра на твоето битие. Източникът, от който възниква цялата ти реалност. Позволи постепенно на тялото ти да се отпусне. Може да затвориш очи. Поеми дълбоко въздух и издишай бавно. Със всяко издишване оставяй напрежението да се разтваря все повече. Позволи на вниманието си да се отпусне навътре. Задай си въпроса: какъв е фундаментът на моята реалност? Фундаментално е онова, което може да съществува, независимо от нищо друго, докато всичко останало проистича от него. Фундаментът на твоята реалност не подлежи на условия за своето съществуване. Той е основата, в която всичко останало се проявява, но самият той не се нуждае от нищо, за да бъде. Разгледай елементите, които изграждат твоята реалност. Външни образи и възприятия, преминаващи мисли, телесни усещания, вътрешни чувства и емоции. Кое от тях е наистина първично? Какво остава, когато всички тези пластове постепенно отпаднат? Какъв е източникът, от който те възникват? Представи си как тези елементи постепенно започват да изчезват. Образите се размиват. Звуците избледняват. Мислите се разпадат. Чувствата и настроенията се разтварят като дим, който се разсейва в ясното небе. Забележи, че когато всички тези пластове постепенно отпаднат, ти продължаваш да съзнаваш. Тоест, това, което остава след всичко друго, е съзнанието. То е фундаментът на реалността ти. Забележи присъствието му. Тихо, неподвижно, непрекъснато, и се отпусни в него. Това съзнаващо присъствие не е обект сред други обекти. То е полето, от което всички обекти, мисли и преживявания се проявяват и в което те изчезват. Тази най-фундаментална част от теб не просто остава след всичко друго. Тя никога не престава да бъде. Тя е отвъд време и промяна. Даже когато всичко възприемано изчезне, източникът на всичко остава, защото няма друго, в което да изчезне. Забележи, че фундаментът на твоята реалност не е нещо безжизнено. То е живо, неизменно, съзнаващо битие. Почувствай го, преживей го, бъди него. Тук твоята същност преживява сама себе си, преди идентичността, преди личността, преди мисълта. Това е преживяването, което всички наричаме с думата аз.
осъзнатото присъствие преди всички думи. Пространството, в което възникват всички преживявания. Почувствай неговата непрекъснатост, присъствие и всеобхватност. Постой за миг с това спокойно, съзнаващо поле. Разгледай го отвътре. Забележи, че няма нито начало, нито край, нито форма, нито граници. И осъзнай, че ти си това поле. Ти вече не наблюдаваш присъствието. Ти си присъствието. Ти вече не търсиш източника. Ти си източника. Към него няма път, защото никога не може да бъде напуснат. Позволи на това осъзнаване да отекне във всяка клетка на твоето същество. И когато почувстваш готовност, постепенно върни вниманието си към дъха. Вдишай бавно през носа. Издишай през устата. Почувствай отново опората под теб, звуците наоколо. Размърдай тялото. И знай, че дори когато се върнеш към ежедневието си, това тихо пространство, изпълнено със съзнаващо присъствие, винаги е тук, в теб. То не може да бъде изгубено, защото е твоята истинска същност. Когато си готов, поеми едно по-дълбоко вдишване. Издишай бавно и постепенно отвори очи, носейки със себе си усещането за осъзнатост и присъствие.